Добро утро, уважаеми зрители. Ако отскоро сте с компанията на Българската национална телевизия, в утрото на 5 ноември започваме много голяма и според нас много интересна тема. Каня ви да участвате в нашата Facebook страница. Пишете тук на нашата страница вашите мнения за и против закон за езика. Нужно ли е да има закон за защита на български език? Какво би свършил този закон според вас? За какво ще помогне той? Кой би го спазвал? Кой не би го спазвал? Така че целият дебат за и против закон за езика очакваме на нашата Facebook страница. А веднага ви представям и гостите, законодателите, вносителите на този законопроект са Обединените патриоти. Господин Сиди, Александър Сиди, представител на Обединените патриоти. Здравейте! Добро утро! Добро утро и добре дошли в нашото студио. Такъв законопроект, впрочем, още не е влязъл за обсъждане в пленарната зала, но така или иначе той е готов. А вносителите, както разбрахте, са патриотите. Академик Михаил Виденов е, може би, най-големият авторитет в езикознанието, доайен на езиковедската наука. Така че добро утро, господин академик, и на вас. Благодаря. Добре дошли при нас. Да започнем с господин Сиди. Както се казва, философията на закона. Какво пише в него? Защо е нужно? Какво трябва да регулира този закон? Ние все още дописваме различни неща в него, така че все още не е внесен за обсъждане в Народното събрание. Основната идея, това, което всъщност ни дразни и това, което от много години говорим, е, че едно от големите богатства на България, уникалността на България в този Европейски съюз е именно езика, по някакъв начин последните години бива забравен, някакси не е модерно да пишем на български. Включително има такива странни за мен и за нас, моите колеги, неща, като това, че, например, в държавата комуникира своите граждани на латиница, което е абсурдно. Всички съобщения от мобилни оператори, които са пратени от държавна администрация, включително от... Ема мобилните оператори не са ли частни фирми? Частни фирми са, но в крайна сметка, когато дори държавата праща такива съобщения, те също продължават да са на латиница. Да, знам, че има технически въпроси по отношение на това, но смятам, че те трябва да бъдат изчистени и е задължително дори държавата да комуникира своите граждани на български език. Униформите на военните, на полицаите, също табелите на тях ги пише на латиница, имената на служителите, не са на кирилица. Тоест има много неща, които всъщност трябва да бъдат регулирани най-сетне с закон и съответно да бъде задължено обществото, държавата, частните фирми, дори когато комуникират своите клиенти, да използват официалния език в държавата и един от официалните езици на Европейския съюз. Да, по-скоро нещо език. До тук само това, което казвате, защита на кирилицата по-скоро. Защита на български език като цяло, защото ние... Има, той има много прояви езика. Естествено, да. Аз съм, така както и казах преди началото на предаването, респектиран от вашия гост, академик Виденов, и той ще разкаже много повече, предполагам, от мен, къде са големите проблеми. Ние, разбира се, сме в тесен контакт с учените в България, които да ни помогнат в писането на този закон. Срещате ли подкрепяте им, господин Сиди? Смятате ли, че езиковедите, учените искат закон за езика? Ами аз ще чуя от първо лице какво смятат езиковедите. Ема, вие сте си наумили да го правите този закон, поне с колеги, които така се занимават или са завършили българска филология, те също искат така доста неща ни помагат в писането на този закон. Разбира се, аз не съм лично аз в контакт с Академията на науките, но се надявам, че моите колеги ще... Добре, господин Виденов, смисъл от такъв закон? Може ли закон да регулира езика? Зависи какво искаш да регулираш. Езика не можеш да го регулираш. Защото езика не можеш да го правиш с такива юридически закони, макар и те да излизат от парламента, който има самочувствие, че може всякакви закони да гласува и да ги прокара в обществото, но езика е друга материя и не се подава на такива неща. Това, което чувам тук от моя колега сега по събеседване, е по-скоро защита на кирилицата. Вярно е, латиницата е много активна, измества кирилицата. Това е старо явление. И това е възможно със закон да се нареди къде да се използва кирилица, къде да се използва латиница. Това е възможно. Но кирилицата и латиница, това не е език. Това са знаци, с които се отбелязва език. Така че да правим разлика между езика и знаците, с които го записваме. Там е възможно да се издадат такива наредби,
че да не се злоупотребява с латиницата. Но аз нещо друго искам да кажа тук и на зрителите, и на вас двамата. Нека подчертая, господин Любенов, че ние с вас се знаем от... Аз съм ви студент. То... А, е, това е. То не е тайна, аз съм ви студент. И какво искам от това? Нещо да кажа друго. Че въпроса за законите за езика е много стар. Негов привърженик на времето, ама много горещ привърженик, беше писателят Николай Хайтов. Той имаше друга фикс идея. Да изгоним чуждите думи, за които имаме български съответствия. В което и пенсионерско кафене да влезете, първият въпрос, който ще ви зададат, е този. Не можем ли да ги махнем тия думи, защото не ги разбираме? Отговорът е не, не можем да ги махнем. Просто не е измислен такъв начин, по който да махаме тия чужди думи. Второ, чуждата дума влиза със същото значение като българската, но тя има друга стилистика. Този, който употреби чуждата дума, има самочувствие, че е по-учен, по-начетен, по-образован някакси. Той смята, че по-добре говори. А това не е ли привично за депутатите? Те не искат... как да кажа? Ами, те искат да са по-начетени, по-важни. Обърнете внимание на пленарната зала, до която ние, зрителите, обикновените хора, имаме достъп, че не всички говорят добър български език. Това е така. Има хора в пленарната зала, на които им личи откъде са. Това е недопустимо в една такава представителна извадка. Е, защо? Защо да е недопустимо? Нали диалект е богатство? Защо да? Диалект е богатство на български език. Аз разбирам какво казвате в случая, но в крайна сметка няма изискване по закон народния представител да владее добър български език. Ако имаше такова изискване, моите колеги от Движението за права и свободи нямаше да бъдат, голяма част от тях нямаше да бъдат народни представители. И да, богатството на български език е в диалектите. Аз, разбира се, не влизам в спор с вас, защото вие сте изключителен експерт в областта на езикознанието и аз няма как да вляза в конфликт по тази тема. Вие знаете много повече от мен. Това, което ние се опитваме да направим, е наистина да направим една регулация, може би наистина по-скоро на кирилицата, но в крайна сметка това е основата на една от основите на български език. Разбира се, пак казвам, вашата експертиза е различна и вие ще кажете, че не е така най-вероятно. Но това, което ние се опитваме да направим чрез законодателни инициативи, чрез възможността на българските граждани да получават съобщения, да пишат, да бъде регулиран начина, по който бива изписван езика. Добре. Да накараме, само секунда, последно значение, да накараме младите хора да считат, че е модерно отново да пишат на кирилица. Добре. Защо, колега, не го наречете закон за защита на кирилицата? Или закон за кирилицата? Защото сега, както го наричате закон за езика, това е много широко понятие и буди реакции. Всеки човек си задава въпроса как аджеба ние ще направим с закон тия неща, че хората да говорят правилно. Що се отнася до вашето схващане за диалектите, диалектите са наистина богатство, но не им е мястото в Народното събрание. Тук не мога да книжовният език или така наречения стандарт е задължителен за хората, които говорят публично в такова високо в такава висока общност като Народното събрание. Дайте, там е недопустимо да се използват такива. Сега, диалектизъм може да се използва, но нарочно, да е маркиран, да е казан така, да се подразбира, че той нарочно е използва тая дума. Но не тя да му идва като в потока на речта. Аз ви разбирам прекрасно, но вие, пак казвам, отново зачеркнахте всички народни представители от Движението за права и свободи, както, разбира се, и от други политически сили, но всички сме свидетели на някакси специфичния говор. Е, че не могат ли да говорят български език депутатите от Движението за права и свободи? Ние сме свидетели на техния лидер, който има един специфичен, особен изказ на български език. Ма разбирате ли какво иска да каже? Разбираме какво иска да каже, но да, не говори правилен български език, както иска. Както се казва, съобщението на изречението е по-важно. Важното е, че иска да демонтира националистите от властта. Това разбирате ли? Това е старо тяхно искане, което само показва, че не сме си свършили работата, защото тяхната задача е да спорят с нас и да кажат колко сме вредни. Единственото, което не са се сетили, освен да пишат на всички институции, е да се свържат и да се оплачат от нас на арменския
поп, но може би заради арменски геноцид не го прави. Сега, понеже господин академик, господин Виденов каза, че напрежението между латиницата и кирилицата е трайно и не от вчера. Аз хрумвам и такъв въпрос. Дали пък не е времето, господин Сиди, да почнат още по-паралелно? Вие искате съвсем да изтикате латиницата от употреба. Дали не като в Сърбия, където паралелно съществуват и... Двете азбуки. И точно, не, така и двете азбуки. Ние категорично не можем да съгласим с това. Ако се стигне нещо до там? Не, не би трябвало да се стигне и затова трябва да вземем на времени мерки. Че какво е на Сърбия? Сърбия със сигурност аз не бих я давал. За пример, по много причини в исторически план Сърбия никога не е била добър приятел на България и в съвременен план Сърбия не е тази развита европейска държава, каквато България се стреми да бъде. Така че Сърбия в никакъв случай не може да ни бъде пример. По отношение на езика и по отношение на кирилицата, това е едно от големите богатства на българския народ и ние не можем с лека ръка просто да я затрием и да оставим нещата да се случват по начина, по който се случват в момента. Това, което ние ще се опитаме да направим, е да се опитаме да убедим младите хора, че е модерно да пишеш на кирилица, че е различно. Защото дори този, който замина да живее в чужбина, много българи, за съжаление, последните години го направиха, отивайки в чужбина, те обогатяват дори и там средата със собствения си език, защото в крайна сметка български език е едно от големите богатства на България. Кирилицата е призната азбука в Европейския съюз и ние задължително трябва да си пазим. Добре, механизма, всеки един закон, за да се прилага, трябва да имам санкции, нали така, в него? Да, това ще е глупо. Стигаме до санкциите. Кой глобява, кой е органа, който ще следи? Това на МВР ли ще се възложи? Или на кого ще се възложи? Чакайте, ма сега в МВР имат висока езикова компетентност ли? Не, какво искате да кажете? Искам да го шаржирам колегата, че това е малко сложна работа и е трудно да се наблюдава. Аз мисля, че те са прави, че латиницата е агресивна, но аз и друго нещо ще му кажа на колегата. Върви една глобализация, която не е само езикова, тя е всеобща, която има друго име – американизация. И обърнете внимание, английският език колко агресивно залива българския език. Това обаче със закон не можем да го регулираме. Това не е възможно. Това е въпрос на култура. А културата на един човек е сложно нещо. Тя започва от бебешкия му период и върви през целия живот. Това, че даваме микрофона на хора, които са маняци, които се добират до микрофона с зъби и ногти и говорят с множество англицизми, всъщност е бедствие за български език. Що се отнася до латиница, това е лесно. Просто издаваме закон, наредба, къде може да се пише на латиница и къде не може да се пише на латиница. Минаваме по витушка, преглеждаме къде може и къде не може, защото не може марковите названия да ги даваш на кирилица. Те са си на латиница. Да. Всъщност е възможно. Аз съм го виждал и бях изключително изненадан в Русия. Голяма част от световните вериги, които и са и в България, бяха написани на кирилица. Тоест явно е възможно. Ама как? Транслитерирали ли? Самото марката е написана с кирилица. Да, нека да не казвам конкретни марки, но марката е написана по начина, по който е пише на латиница, пише на кирилица с абсолютно същия шрифт и съответно се разбира, че това е конкретната марка. Това може да се напише и сиероглиф. Това може да се напише и сиероглиф. Ама как сиероглиф, професора? С всичко може да се напише. Номера е следва ли ние тая марка, която там е нарисувана, направена, знаете, да я... Така, още един детайл, господин Сиди, впрочем, във вашия законопроект беше, може или не знам, в предишния парламент се опитахте да внесете да се преведат имената на, примерно, на произведения на изкуството, на културата, да се превеждат с българското си значение. Например? Операта на почини мадам Бътерфлай да се казва госпожа Пеперуда. Това ваше предложение ли? Това не е сериозно. Това е глупава работа. Това не е сериозно. Не можем да променяме. Еми, то е едно и също. Дали ще отидеш на мадам Бътерфлай или на госпожа Пеперуда, едно и също. Не можем да сменим кибрит с запали дръсни клечица или как беше. Това няма как да стане. Тоест, това не е предложение, така ли? Не се превеждат имената на Rolling Stones, не са група търкалещи се камъни. Това е невъзможно. Колега, изпушавам се да ви задам въпроса. Кой измисли дръсни пълни клечица? Ами, в момента не мога да го кажа. Казах, в момента, в който се сети за думата, не мога значи, да ви кажа кой беше. Напрекъснато чувам, че това било дело на Балан. Искам да защитя големия учен
такова нещо не е измислил. Не го ли е той измислил? Не, това е дело на Иванчо Богоров, доктор Иван Богоров през Възраждането, и не го е казал дръсни пълни клечица, а дръпни пълни, а това клечицата му го прибавя българския народ, за да му се присмее. Искам да кажа, че законите за български език водят до присмех, водят до вицове, водят до анекдоти. И има една българска поговорка, ще я кажа до половината, че не е удобна за пред аудиторията. Но всичко е мара в тасала и така нататък. Сега... Значи, дали всичко е мара в тасала, че трябва да се заловим с тия неща? Аз ви разбирам, но не виждам защо трябва да отделяме на различни и да чакаме да се случи първо едното, после другото. Значи, това са отделни писти, по които ние можем да работим без никакъв проблем. А пак казвам, естествено няма да стигаме до крайности. Ние няма как, вие сте абсолютно прав в това. Няма как със закон да накараме българите да говорят и да пишат грамотно на български език. Няма как да стане със закон. Има това как. Е въпрос на образование. Има как. Със закон като няма как. Вложим да пари в образование. Това е друго. Това казвам. Това е въпрос на образование. Не може не е учителката на за 500 лева, тя минава бър-бър-бър. Ето сега ние увеличаваме заплатите на учителките, така че... Малко сме позакъснели. Доста. И е ужасно всичко. И трябва да ви кажа, че аз съм автор на един проектозакон. Ето го експерта в... За употребата на български език. Ако желаете, ще ви дам едно ксерокопие от моя закон, да видите какво може да се пипа със закон и какво не може да се пипа. Прав сте, латиницата и кирилицата могат да се регулират със закон. И да бъдат защитени. Да бъдат защитени на кирилицата. Тук сте прав. Но ако искате вие да чистите езика от чуждици, да го правите да е мелодичен, да е хубав, има си хора, които умеят да говорят и хора, които не умеят да говорят. Като не умее да говори, той не е за парламента. Парламент е от парле, което значи говоря. Това е... Да, аз обичам... Какво прави той там, като ми говори на един такъв примитивен език и всичко са ругатни и... Аз не обичам думата парламент, нито думата депутат. Обичам Народно събрание, тази прекрасна хубава българска дума и народен представител. Но в крайна сметка ние не можем да ограничим българските граждани да избират своите си народни представители по отношение на това владеят или не български език. Пак казвам, в Българско народно събрание наистина има хора, които не говорят достатъчно добре български език, но това не е условие те да бъдат извън българския народно. Сега, уважаеми господа, позволете ми да включа в индиректно в нашия разговор и аудиторията, която в момента ни гледа. Да. Благодаря, драги зрители, че ни пишете, че се интересувате от тази тема, че тя ви е интересна. Моля ви, само с блиц, буквално с да реагирате, ако искате, само с едно изречение, ако искате да реагирате. Майя Георгиева ни пише: лидерът на патриотите, обърнете внимание как говори. Валери Симеонов казва: оценям, преценям, намалям всичко на меко с редукция на гласните. Така че моля патриотите да не обвиняват Карадая как говори, защото той е турчин все пак и говори на български по-разбираемо от българите. Само една вметка, той не е турчин. Той е българо-мохамеданин от Родопите. Нека да правим тази разлика. Етнически турски граждани, етнически. Не, турски граждани. Български граждани с етнически турски происход. Но в крайна сметка аз не съм сигурен за неговия происход, дали всъщност не е българо-мохамеданин. Не, това да речем така. Не е наша работа. Сега. Така, добре. За лидера, за преценям, намалям, някаква директна форма. За лидера на Националния фронт за спасение на България, аз няма как да коментирам. Мога да коментирам за лидера Красимир Каракачанов, който е мой лидер. Да, Дита в коалицията, вие сте от ВМРО. Да. Дита Иванова, разбира се, че трябва да има закон за езика. С една единствена точка да се наказват тези, които не спазват езиковите правила. Това трябва да е единствената точка в закона. Как? Питаме го. Избиваме по площадите. Разбира се, това е несериозно. Да, иска ни се в някаква степен да направим някакви такива неща, но те са, няма как да се случат. Как да го наказваш? Единствените хора, които наказват за език, са учителите в училище. Пишат двойки. Така е, да. Това е... Можем Никой друг нищо не може да ти каже за език. Можем да налагаме санкции тогава, когато биват употребявани, както казах вече, латиницата. Може държавата да се намесва и да прави санкции по такива неща. Може тези всичките табели, които са по
както каза академика Повитушка, да бъдат поне разбираеми и на български, нали? Могат да бъдат естествено световната си марка, но долу да опиши и на български. Това е техническа част, това е възможно да се регулира. Кой да бъде, да има регулаторен орган, който съответно да санкционира при такива нарушения. Валентина Ценова, разбира се, че трябва да има закон за езика. Време е да осъзнаем, че има хора, които не разбират английски и това създава пречки в ежедневието. Чудесно. Ангелина Александрова, мисля, че трябва със закон в държавни институции да се забрани да се говори на друг език, освен на български. Това също е много важно, защото има такива администрации, за съжаление, в които трудно те разбират народния ни език. Анна Георгиева, много ясно, че трябва закон, защото артисти, журналисти и всякакъв друг елит стремежа да се правят на важни, използват чуждици, за които има прекрасни български думи. Вече го казахме, защо го правят. Да. А пък законът може ли да регулира това? Откъде на къде законът ще спре употребата им? Това е... Не може законът да регулира тия неща. Именно. Няма как. Не мога да приема отричането на професор Виденов на употребата на диалекти от страна на регионалните представители в българския парламент. Разбира се, като е влязал там, трябва да говори на българския стандарт. Не може да говори на езика на баба си. Това е просто забранено там. Ако не може да говори, няма да говори. Аз продължавам да твърдя, че това е част от спецификите и всъщност няма нищо лошо в това. В крайна сметка, нека не забравяме, че голяма част от българското землище все още, т.е. от хората с български произход, все още не са част от Република България. И ние не можем така с лека ръка да отричаме всички диалекти, защото това означава да отречем и всичките тези милиони кусур хора в Македония. Например. Колега, ние не отричаме диалектите, но не има място на диалектите в Народното събрание. Съгласен съм с вас. Няма как обаче да бъде контролиран този процес. Това е част от... Значи той не може да приказва, то не е част от и не приказва. Аз не мога да скачам 2 метра и не скачам. Не можем да забраним на колегите народни представители да говорят. Това няма как да се случи, разбира се. И пак казвам... Няма да ги излъчваме в ефира. А това е въпрос, който когато... може да отговори Българска национална телевизия. Защото като го пуснеш там, той... оказва влияние главно върху подрастващите, които смятат, че и така може да се говори. А фатално ли е езика на политиците, на министрите, на депутатите? Прекалено лош ли е, господин Виденов? Значи, там има хора, които умеят да приказват, сладкодумни, подготвени. Кой, например? Кажете, кой е добър... Не, добър оратор. Кой е, примерно, добър оратор? Жоро, никога не назовавам имена. Нито за добро, нито за лошо. Но има такива хора. Но има хора, които не умеят да приказват. Има и такива журналисти, Жоро. Особено хората от източно-българския регион, които имат проблеми с фонетиката. Това, което наричаме тук в София миекане. И това дразни хората. Но това създава и една практика на подрастващите, които смятат, че може да се говори всякак. Значи медиите, особено електронните медии, би следвало много внимателно да подбират своите събеседници, да бъдат с добър български език, защото това оказва по-голямо влияние, отколкото учителката в училище. Учителката в училище има в седмица 2 часа български език, тя просто там е капка в морето. А телевизията действа непрекъснато. Значи, от тук трябва да се започне, че публично говорещия човек нашата телевизия не мека чак толкова много. Е задължен да спазва езиковите стандарти. Не ги спазва, няма да говори. Не е нужно. Има хора, които ги спазват и те ще говорят. По отношение на политиците, в крайна сметка, твърдо вярвам, че е по-важно това, което имат да кажат. Не, че това, което вие казвате, не е правилно и не би трябвало да бъде следвано. Но в крайна сметка е по-важно какво имат да кажат, защото пак ще дам пример с Карадая. Малко ме смущава. В крайна сметка Карадая иска да каже нещо опозиционно на своите половин милион или малко повече избиратели. Ние няма как да го спрем да говори, защото, видите ли, говори леко диалектно. Значи, искам да кажа нещо друго. Има един принцип. Свобода на словото. Това е казано иносказателно. Няма свобода на словото. Има свобода на мисълта. Мога да кажа това, което мисля. А как ще го кажа? Няма никаква свобода. А не трябва да словото да е свободно. Словото има свои закони, начини, по които може да се говори. Има стандарт. Лишихте поетиката, професоре. Лишихте поетиката. Взехте поетиката от свободата на словото.
И тя го спазва. И поетиката го спазва. Добре. Добре, толкова в заключение. Трудна битка ли им предстои или почти невъзможна? Как мислите? Борбата с латиницата е трудна, но е възможна с закони да се регулира. Всичко друго, което ще се прави, ще създаде вицове в държавата. И моля ви, не се доверявайте на любители. Това трябва да го правят специалисти, хора, които разбират от това нещо. Това, че е завършил българска филология, още... Извинявам се, Жоро. Има хора, които точно с това се занимават. Те трябва да участват в изпитването на такъв закон. И тогава той би могъл да... Разбира се, ще направим и обществено обсъждане, и разбира се, среща с Академията на науките, защото там са специалистите, които могат да ни дадат своите направления. Разбира се, и дебатите в пленарната зала, които предстоят също с вашите колеги. Както се разбрахме на един диалектен език. Макар че няма ги оръжията в парламента. Антон Тодоров, той щеше сигурно да каже нещо и за езика. Обърнете внимание какво каза господин Любенов. Дебатите в пленарната зала. Докато ние там го слушаме. Дебатите в пленарна зала, ще го внесем в пленарна зала. След като една, значи е пленарната зала. Правилно ли има? Правилно е. Благодаря, шест. Колко имам аз по езикознание? Шестици. Благодаря. Е така, това е истината. Благодаря ви.